Здравейте! Здравейте. Как така? Не. Нищо Отрязане да е? ме? Не. Аз също не съм си задала въпроса. И не знаеш какъв ще бъде той. И вече ми разби сърцето. Добре. Ще ти покажа два инструмента. И ще ми кажеш кой е по-страшен. Този Този. или този. За мен, може би този. Този, какво е това? Залепилото, не знам как се казва, не съм от тук. Ама по принцип слага се лепил и залепват се разни неща. Какво страшно има в този инструмент? Няма нищо. Нищо страшно, но За пък мен? изглежда страшно. Все пак. Трябваше да избирам. Да. Добре, нищо. Той заложи на голямото. Хора, и аз бих така направила. Скоро време правил ли си ремонти у вас? Не. Обмислиш ли да направиш ремонти? Мисля да. Да, какво ще правиш? Панята може би. Охо, това тук вече е сложно. Какво очакваш от твоите майстори? Или мислиш сам да го направиш? Не мисля сам да го направя, мисля да си взема някаква фирма, която ще го направи. Ето, може да ни извикаш нас. Добре. Тоби строй, професионалисти сме. Може да се обърнеш към нашите лице Тоби строй и да си зададеш Здрасти. някакви въпросчета. Нямам за Да ни сега. последваш в страницата Добре, и да разгледаш и цени, и оферти. благодаря много. Моля.